подаването Валери Домовчийски, то тя наистина бе минимална. Жан Амброс иначе бе човека, който позакъсня малко да се изтегли. Топка сега за Кифуети. Ето това е подхода за... С 7 гола до този момент Мапуко голмайстор на Берое. Владислав Озунов сега... Сега Попев. Костов. Абсолютно чисто бе отнета топката от Станислав Костов, след което... Voici le rideau défensif est difficile à pénétrer. Et la Côte d'Ivoire qui en profite pour repartir en contre. Et intervention fautive. C'est un carton. Non, pas de carton quand même pour le. Дори шефа на полицията в Горна Оряховица следи скъсо случващото се там. Бенфора среща нуждае се от няколко дни. Пълна почивка. Вчера имах възможност да разменя няколко думи с него. Топка за Рахавики Фойтип на десния фланг. Той се опита да свие един на един. Фенуш връща назад към Амброс. Все още получава медицинска помощ Краев. Сините са с 10 души. Тук за сада няма. Сега изтича 62-та. Аниете. Амброс с глава. Краев дебнеше. Тон Огнянов. Той добре към Джереми Деноер. Деноер към Прохаска. Прохаска веднага търси Антонио Ниете. Отлична изява на Жан Амброс. Прохаска не успя да върне към Аденичи, така ще бъде проворена съпротивата на Амброс. Именно той сега извежда за подаване към Кифуети с крак. Бойни Ургачи ви спасява. Опасно... C'est bien Romorantin qui mène un but à 0. Oh là là, c'est elle de pigeon de Sony. Ah, Xavier, ça, Xavier comme ça. Hein, Xavier, t'as du mal à rester assis sur son banc. C'est des... chaud dans sa carrière. Recruté par Bordeaux à la base pour jouer et intégrer l'équipe U19, on se disait bon, ça va être peut-être un super sub, un remplaçant en tout cas, il n'était pas parti pour être titulaire. Et puis par sa maturité, il s'est. Oui, je disais les jeunes Girondins qui ont de bonnes intentions. Ouais, bonne défense de la part de Jean Ambrose sur Mohamed Yatara. Ouais, c'est bien pour sa première. Pierrick Capel. Cherche Mohamed Yatara loin de, ouais, très bon du but adverse. Très bon pressing du jeune Ambrose. Il est de suite allé au duel.